Казвам се Петър Иванов, от село Бели Бряг съм и съм дошъл тук във връзка с нашето изселване. Той като че ли вече не е изселване, принудително излаза, че е, но всъщност нещата стоят много така психически. Са много, как да ви кажа, много сме натоварени психически вече и тормоза е много голям. Вие виждате вече, косата ми побеля, аз съм на 70 години, от ден на ден се състарявам, защото напритискат да се изселваме, пък то изселване, което ни предстои, не става така според техните изисквания. Или пък по-точно обезщетението, което ни се предлага, с това обезщетение ние не може да си купим някъде друга сграда или друго жилище, а пък по този начин ощетяват. Или сме ощетени. Ти от колко време живееш в село? Ми живея както съм се родил. Да, роден съм там. Имам си къщичка, не е голяма, ние нищо не искаме повече, освен имаме много така претенции и срещи. Искахме, нали, примерно, жилище, каквото имам, такова да ми построят такава къща. Но всъщност за сега няма никакъв резултат и зато и сме принудени да дойдем тук да дадем глас и да начуят, че искаме справедливо обезщетение, справедливи неща да се случат при нас и... Никой от тези останалите, никой не е минал оценка, с изключение на една, която е, нали, като не пробна, която е минала оценка и има втора оценка от друг независим оценител, която е спрямо тяхната оценка на Марица Исток, не знам дали трябва да го цитирам, но е разликата около 4-5 пъти. До сега нямаме така уверението, че имаме напредък някакъв с преговорите, нали, които водим с хората от Марица Исток, не мога да го отрича, но в крайна сметка, нали, той, което се предлага и той, което ние искаме да си вземем някъде, примерно в близкото село Гипсово, той не е село вече, град е на Раднево, нали, квартал, примерно там, за да идиш да си вземеш една стара къща, ти искат около 50-60 хиляди лева средно. Родната земя също ни я отнемат, макар че я плащат, нали? Но вече там... До там не да не сме стигнали. Там също имаме проблеми, но повечето сме така... Ще останем като че ли на пътя, защото той ми взема къщата, пък аз с тези пари не мога да се взема друго жилище. Малко ни е разлежно, че да се